А сега към карловското село Дъбене, където заради пандемията тази година няма да може да се проведе един традиционен празник – празника на зелето. Селото е единственото в България, в което се отглежда сорта дъбенско бяло зеле. То си има и марка. Известно е под марката Дъбене номер 5. Хайде сега да ви видя. Чували ли сте за това? За първи път дъбенското зеле започнало да се изучава в учебниците по география през 1962 година. Сортът продължава да се отглежда в дворовете на хората. Около Димитроден всички от околните населени места си купуват дъбенско зеле. То е изключително крехко, вкусно и подхожда за приготвяне на ястия и зимнини. Дъбенското зеле е с по-малък кочан. Зелките ни са много голями, семето си го хващаме ние. Когато вече се спука някоя зелка, отрязваме я корена, заостряме я като кол, засаждаме я, покриваме я хубаво зелката и тя до пролетта изкарва, цъфти, връзва зели. Зелето се сее най-късно до началото на август и е готово за консумация през октомври. Едно от най-важните условия, за да стане зелето хубаво, е предварително да бъде добре обработена почвата. Да имаш хубав разсъд, да имаш вода да го полееш и да го прикопаеш както трябва. Как се познава кога зелето е готово за консумация? Зелето се познава кога е готово за консумация, като го пипнеш. Зелката трябва да бъде твърда. Иначе, ако е мека, зелката не е хубава. В миналото дъбенската почва се е наричали малката Добруджа. За разлика от другите сортове, зелките са по-малки и са много подходящи за туршии. За да стане хубаво зелето, се прави саламура на 10 литра вода, 400 грама сол. След това се плете един винец от лозови пръчки, слага се отгоре върху зелките. Традиционните гозби от дъбенското зеле са пържено зеле със сланина, зеле на едро със свинско и фасул с зеле. Пърженото зеле се приготвя от кисело зеле, наситно на кълцано, сварява се до известна степен, запържва се сланината, от мазнината се запържва брашно. Готово ли е вече за консумация? Да, готово е, смятам. Нека да опитаме една от най-популярните гозби, които се приготвят в карловското село Дъбене. Да видим какво е на вкус. Нали така? Искам да ви уверя, уважаеми зрители, че е божествено на вкуса. Заради пандемията тази година празник на зелето няма да има, но за да бъде спазена традицията, във всяка къща ще бъде подредена празнична трапеза с вкусни ястия, приготвени от уникалния сорт зеле. Тук в Дъбене обичат ли много да си похапват от зелето? Ами да, обичат. Хапват си и сурово зеле, и в тасало зеле, и на манджа. Дъбенци често се шегуват, че злато е не златото на траките от преди 500 години, което е лежало в техните земи, а зелето е истинското съкровище на селото.